I do. I do sniff the team. Эй, Котела, ами не знам, вътре в поето да ги вкараме. Те не долу да кажа. Айде, елачката! Айде, елачката! Айде, елачката! Много сте хубави. Да. Подреди ми кой за кого е. Колко е красиво. Чакам. За първи път съм тук. А за втори. Не бях ли аз за втори. Помните ли ви? Светло, къде? Да, ето ми.
Публиката да влиза и да се скри там зад столовете, да не се пречка. О, Матей, момиченцата могат да отидат назад, като искаш. Имаме много работа. Ще ми помогнете ли? Да, бабо, но преди това ще ти изпеем една песничка, за да ни е по-весело. Лекичко само. А вие, бабините и ялки, дайте да поукрасите коленото ни дърво,
Огледайте го да не липсва нещо, че то ще краси нашата коледна вечер. Елко всичко зелена, гората родена, за чудена красна смола и стърнички листи, кайнезни чисти, на гости при нас е дошла. Тя в нашата къща на днешния празник ще месне безброй светлини. Елки зелена, гората родена, усмивки на нас и безброй подари. Браво! Браво, браво, браво! Е, браво, бабините, много хубаво украсихте коленото ни дърво. Блести чудесно, тъй както блестят вашите очички. Чашки, за да стъкнем коледната вечер. Няма, от място. Голема зима, големо чудо. Много сняг, дано да е плодовита годината. Хайде, момчета, влизайте да се стопните. Къде така се забавихте, дядо? Къде се загубихте? Вълци ли ви погнаха? Не бой се, бабо, ние си знаеме работата. Бяхме в голямата дъбова гора, отдавна си бях избрал това. Пънче дъбово, много е жилово, ще гори цяла нощ.
Така трябва да бъде. В такава нощ такова дървони трябва. Ей го къде е бъдника бал. Ще го сложа да гори. Цяла нощ до сутринта. Ойки. Ойки дръв се, право дръв се, де си расло толкова стънко, толкова стънко да високо. Я съм расло там отгоре, там отгоре по планина, къде дърво съм диско, усете ме да кълча, донесе ме да ме стари, край унища. Kladno roli kola,
Бабо, явиш пипката. Бабо, явиш пипката, дали е готова? Готова е. Пари! Чудна пипка стана. Бабо, я сложи свещичка на пипката, както му е реда. А сега баба да приходи, да изгони лошото от къщата. Нека има много здраве за всички ни. Пъче е за Богородица, второто пъче е за къщата. Да има много здраве за всички нас, а останалото е за вас, деца. Също и за вас с баба ви. Също и за нас с баба ви. Тихо сега. Нека да си кажем. Нека сега да си кажем молитвичката. Дядо Господи, прости ми, моля ти се от душа, сум и разум надари ме, да не мога да греша. Запази ми ти сърцето от зли мисли и неща, всичко виждаш от небе. Чудесно. Брей, голям берекет. Брей, голям берекет има на нашата суфра. Thank you.
Добре. Добре дошли, скъпи гости, коледари, цяла къща ви на вас ви чака да ви чуе. Благослов и вики песни на пяване от Божиня, дом да крепят, дом да славят. Сполайви. Сполайви, добри гости. Ой ви, момци, коледари, къде пътя пътувахме, тъмни нощи прехвърлихме, кални друми претъпкахме, та дойдохме среди нощи, среди нощи полунощи и се спряхме в равни двори. Па излезе стар стария, ни отвори чимширпорт, чимширпорт и стара врата. Темни стари весели песни коледански, той ни дари добри дари, вид превид кравай, на кравая кръст Боже, кръст Боже, кръст Дукато. Ние сме светли на този дом, дошли сме да му попеем. Малко, много, той се радва. За радост. За радост. Че сме му дошли. Добри гости. Коледари. Добри гости. Коледари. Добри гости. Добри. Готови сме. Там ще се завърти. Един за друг. Yeah.
Така, давате им ги с подножчето направо и Лелегинче ги прибира. Защото няма дупчица да не може да влезе. Големи дети, тихо да правим се. Бога пече на нас наречен. На крава е тоши и кос. На крава е се розато. Средно златом кръздукато, той зарадва коледаря, неко Господа зарадва, доброчести синове, доброчести дъщери. Речете дружина да бъде! Дамяни Мартин, колкото са зърна? Колкото са зърна у него, все ти пресече, мети премлече. Колко здраве Господа има в тази къща. Великоня. Колкото са житите по небето, толкова жито по полето. Колкото снеже се роди, толкова ябълки по клони. Речете дружина да бъде. Да бъде! Тодори Коси, колкото са листи? Колкото са листите в гората, толкова в градия. Капките в морето, толкова мляко в менчето. Колкото цветя. Колкото цветя в полето, толкова жито. Здраве. Здраве в тази къща. Покивито. Както грее. Както грее на пролет дурница, както гуга сутрин бурбурица. Да ни вене в този дом да бъде до година до амина. Речете дружина да бъде. Да бъде! Добър хабер. Добър хабер, добра къща, да на Господа ви връща. Браво, Нейца! Браво, Нейца!
Ребята. Много добре се представихте децата. Смятам, че и гостите са много доволни. Предадахме един обичай, бъдни вечер. До вечера ще го играем. Всичкото това е на сценка, играят децата. Но искаме първо да се извиним, че само за три дни го губихме всичко.